Хайде днес да си направим лесен, по-здравословен чизкейк без печене. Получава се много лек и кремообразен десерт, който се топи в устата. За блата са ни необходими овесени ядки, малко орехи, малко мед и кокосово масло. А за крема ще използваме цедено мляко, крема сирене, мед и малко чия. Смесвам продуктите за блата и ги притискам във форма. За крема разбивам крема сиренето с меда с помощта на миксер. След това добавям и цеденото мляко и разбивам отново до гладък крем. Накрая добавяме чия, която я разбъркваме леко с шпатулка. След като е престоял 15 на минутки блата, изваждаме го от хладилника, проверяваме дали достатъчно е стегнал и слагаме крема. След като сме го разпределили хубаво из целия блат, го оставяме в хладилника. Най-добре е да престои едно денонощие. Сервирам с малко нискокалорично сладко и това е лек и много вкусен чизкейк. И честно казано, по нищо не отстъпва на класическия чизкейк. Така че задължително го пробвайте.